Град Велико Търново. Да, тук има много история, но и модерен предприемачески дух. Ето го, новият хотспот в града. Бизнес център Велико Търново. От тук ще видите бъдещето по нов начин. Тази 10-етажна сграда, която предстои да бъде пусната до края на 2023 година, ще има яки офиси, свеж микроклимат благодарение на Зонтромат. И да, асансьорите, те са супер бързи. От фитнес и храна до релаксна покрива има всичко. Конгресен център, паркиране и да, можеш да заредиш и електрическата кола. Не се притеснявай, ние сме подготвени за всичко. Енергия? Имаме я. При това тройно резервирана. Грижим се за природата, така че при нас е зелено и кул. Ако твоят бизнес търси разширение в Велико Търново, BCVT е перфектната възможност. Свържи се с нас още днес. Възползвай се от новия бизнес център в старата столица.